направи скрипт на Майнкрафт, който дано да не се провали за 3000 пореден път. Защото винаги някакви зомбита гадни, грозни и вътре ме убиват. Бифък. Тук дано да има кози. И какъв беше този лак? Бой, пак ти лага. О, няма нищо интересно. В момента търсим кози. И крави. Тук крави няма, кози ще има. Само прасета. Добре, тук е добре. И така почваме първо да съберем малко дръвца. Още малко. И сега направим крафтинга. Да, ето го крафтинга. Така. Ето ще го оставя. И може да се прави меч. За да си набавя малко храна. Защото много ми трябва храна. Аре, ела бе. Те крави, те кози има, супер. Точно да се направи леко. Тук има всичко нужно. Няма да се умира от глад. Тук е супер яко. Му. Мисля, че е достатъчно. Само, че кравите не бяха достатъчно. Да. Вкусно. Сега ми трябва още малко, за да се правя. Или я почакай малко. Вижте колко съм умен. Пет секунди. Туп. Що ми е да се направя такова? От това, откато мога да се направят каблстоун. Тази брадва. Като мога да се направи меч от каблстоун. Как може да сме толкова тъпи? Аз да съм толкова тъп. Колко каблстоун сега събрах? 18. Дърт. Пак! Ето толкова. И сега ще ми трябва дърва. Пак. Пак. Така. И сега ще е по-бързо. Да, по-бързо. Колко лут? 14 лут. Малко е. Що толкова малко лут имам? Май една вечер в Майнкрафт ще стоят без дом, без нищо.
сигурно имам към 20 лут. О, 30 лут. Супер. Продължаваме в същия дух. Пясък няма наблизко. Има ли някаква река тук наблизко? Някаква пустиня? Не. Лошо. И дървата тук трябва да чак там. Защото тук си мислех да си направя къщурката. Тя няма да е кой знае каква къщурка, но малка ще е. Си падам по големите къщи. И... къде е ракия мен, когато ти трябва? Мали. Аз също ще правя и поредица на Майнкрафт с приятели, ще го снимам най-вероятно. Така сам е малко тъпичко. Иначе се оцелявам супер яко. Колко лут имам? Един стак. Точно един стак. Искам още малко лут. Още поне 20 лут. Не 20. Това е много. 15. Или да, колкото. Когато ме мръзна да цепя това лут и спя. Защото почвам да огладнявам вече. Вау. И 1, 2, 3, 5 стака имам. Дърво. И почти брадата ми се изхъби. Сега ще си направя една печка. Или не, няма да правя печка, пускал съм тъпса. Ами... сега ще я справя. Имам ли кирка? Да, имам кирка. Опата трябва да се правя. И почваме. Ето. Почвай да обираш каблстона. Защото ми трябва каблстон за къщата. Каблстон колко? 40-50. Там някъде. Им трябва много каблстон. Ако намеря кол, ще е още по-супер с кол. Но май няма да намеря кол. Кол няма да намеря. 36. Още малко. Кото и... поне стане един стак. Го закръглим. 45, толкова стига. И вече мисля да започвам със строенето на моята къща. Да. Само че мястото, къде е мястото, е тук някъде. Се взема крафтинга и да започвам. Тя няма да е много голяма, както казах. Не знам защо събира толкова много лут.
4, 8 квадратчета. Е така. И тук 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Само че тук трябваше да е. Май не са, бе! Ей, пак. Трябваше да е кабелстол. Ето такава беше моята идея. Ето има тук. Добре, че взех повече лут. Той един стак не стигна само за... Е такова. Жалка работа. Сега ждат някакви зомбите, че... Къде ме е крафтинга, бе? Да си направя с едно. Или какво? Аре, бе, спри. Няма значение каква да е вълната. Стига да е вълна. Аре, лягай да спиш. Сутрин. Стана сутрин. И почваме. Махни се, бе, ей! Би го без да искам. Точно е. Супер къща. Ще стане. Чакай, пак го бърках. Това нямаш нужда да го разбивам сега. И това трябва да разбия. Просто трябва да е каосно. Не трябва да е луд. Ако имаше по-тъмно дърво, супер. Вижте колко съм тъп сам. Трябва да почна с кабелстол. И ето тук трябва да има кабелстол. 2, 3, 4. Или пък... Да е така стане яко. Махни се, бе. И отвътре ще не се покака кабелстолна. Да. Ясно що. Само дърво. Сетих се и една друга идея. Така става по-бързо. Фак! Профейс!
Ей, браво. Да видим сега как изглежда каштурката. Да, перфектно. Баш перфектно. Става. Добре, това що е така. Карай, нали легло. Сега пак трябва да посъберем малко дърва, но преди това. Кочка! Не! Къщата! О, супер, къщата ни изгоря. Или пък не, така се е добре. Да почваме да строим каквото ни трябва. О, но нямам кол. Това е зле. Сега трябва да го правя с друго яче. Дай се ми крафтинга. И луда. И леглото. Значи крафтинга го слагам тук. Това го слагам. Тук. Често ще го сложа някъде другаде. Е, тук. Леглото ще му намерим място. Някъде. Тук. Да, тук. Не. Много грозно завиждам, значи. Сега ще горя. Сега така трябва да направя торчовете. И сега как ще направя торчовете, като нямам кол? Оф. Тъпа работа. Той дървата могат да горят, но не става. Чакай бе, някъде. Има ли планини нещо? Е там макол. Виж колко съм уменно е. Ориентацията ми е супер. Кол. Търся кол. Тук няма ли? Не. Тук има зомбита, сигурен съм в това. И тук няма кол. О май фак. Това е бахти. Ето го кол. Кол, намери кол. Ето е. Спокойно. Чувам зомбитата, плашат ме. Ааа! Майка ти! Умри бе! Умри бе! Ти ще умреш бе! Стига! Не! Не, супер, yes. Спокойно. Бягай! Той ще умре се! Какво ти казах? Много ме е страх. Умирам. Ще ме лият куршум. Да, аз искам просто кол, нищо друго. Що сте толкова зли? По най-бързия начин. Бягай!
Изморих се. Страшно беше. Къде ми е леглото? Вижте как се сетих да се направя печката. Съм, че трябва да се правя... Не е от кабелство. Печки. Ето тук. Или чакай. Колко яко. Направим пода по-як. Омага. Логика в Майнкрафт. И къде я въртим? Ето това ми беше такова, но къщата ми не е достатъчно голямо. Да, айде по-бързо. Чакайте. То се щупи. Най-накрая. Глупостите да стоят тука. Те глупостите тука да стоят. Им трябват. Готова. Леглото само ми трябва. Кой вляза в къщата ми? Така. Не е по-яко. Не се прави така, май. Не беше така, бе. Да, не беше така. Виж как знам. Само да видя как беше това. Ето. Ай, по-бързо не може ли да действаш? Бахти оцеляването. Сигурно е вече половин час. Или един. След това ако не стигне... О мага! Ей! Откри Америка. Това не стигна. И да, ето.
И така хора, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. И ако е така, дайте палеца горе. И